Преждаме към червения килим. След прекъсване заради пандемията, филмовият фестивал в Кан се завръща. Подробности от нашите специални пратеници. Там сега. Здравейте от Лазурния бряг. В Кан тече трескава подготовка за 74-то издание на филмовия фестивал. Той ще бъде открит тази вечер с лентата Анет на режисьора Лео Каракс. В главните роли влизат актьорите Марион Котийяр и Адам Драйвър. Тук на Круазет обаче ще има и българска премиера. В официалната селекция попадна филмът «Жените наистина плачат» на режисьорките Мина Милева и Весела Казакова с участието на актрисата Мария Бакалова. Срещнахме се виртуално с една от най-влиятелните фигури в света на киното – Жил Жакоб, дългогодишен артистичен директор на фестивала, а по-късно и негов президент. Вижте! Здравейте, господин Жакоб. Какви са наблюденията ви върху българското кино? За първи път сме имали филм в официалната селекция през 80-те години на миналия век. 30 години по-късно там попада продукцията «Островът» на Камен Калев, след това «Посоки» на Стефан Командарев и сега «Жените наистина плачат» на Мина Милева и Весела Казакова. Смятате ли, че се случва един вид ренесанс на българското кино в Кан? Българското кино се възражда. И то не само в Кан, а като цяло. Много съм щастлив от този факт. Все още не съм гледал филма на Мина Милева и Весела Казакова, но четох сценария. Смятам, че е много силен и изключително вълнуващ. Пожелавам много успехи на българските режисьорки. Надявам се да спечелят награда в Кан и да имат много успешна кариера в целия свят. Във вашата книга имате глава, посветена на Златната палма. Определяте я като Граал, като най-голямата радост за един режисьор. Каква е символиката на тази толкова жадувана статуетка? Заедно с Оскарите, това е най-желаната награда за кино в света. Но Оскарите са основно за американски продукции, като изключим, разбира се, отличията в международните категории. Докато фестивалът в Кан е фестивал за всички народности от целия свят, всеки може да изпрати своя филм и да участва. Та в този ред на мисли, ако вие спечелите Златната палма, можем да кажем, че сте спечелили футболният киношампионат. Освен всичко друго, това е неописуема радост за всеки режисьор. Огромна радост за актьорите, които участват във филма, за целия екип. Ето защо го наричам Граалът. Voilà pourquoi je dis c'est un Graal. Monsieur Jacob, aujourd'hui commence la 60. Господин Жакоб, фестивалът започва днес, но вие сте в Париж. За първи път от много години насам няма да бъдете тук. Липсва ли ви Кан? Est-ce que Cannes vous manque? Oui, Cannes va beaucoup me manquer, bien sûr. Да, много ще ми липсва, разбира се. Бил съм там всеки път от 1964 насам. Това са повече от 50 години. Поради лични причини няма да мога да присъствам, но ще мисля за фестивала и ще се връщам в спомените си. На вас обаче пожелавам да се насладите на приказната атмосфера там, да успеете да гледате много хубави филми и да реализирате отлични репортажи за българската публика. Сигурен съм, че ще го направите. За първи път от повече от 50 години Жил Жакоб няма да присъства на престижния кинофорум. Но аз, Ивелина Кунчева и операторът Тасия Сенов оставаме тук до 17 юли, за да ви покажем най-вълнуващите моменти от фестивала. И разбира се, за да разберем кой ще бъде носител на Златната палма за 2021 година.